Аз ти подавам пас и спринтирам при синия защитник. Това е сигнал за теб да тръгнеш. А ясно ли? Да. Запомните ли на коя позиция къде се изискванията? Да. Браво! Задачата им е да подкрепят атаката, да се огледат, да кажат дай или сам съм и съответно да подкрепи атаката. Навръщане се оглежда, да каже дай, сам съм, да подкрепи атаката, да се оглежда, да каже дай, сам съм, да подкрепи атаката, да се оглежда, да каже дай, сам съм, да подкрепи атаката, да се оглежда, да каже дай, сам съм. Да